знаете ли аз какво се наумих? Почна ми работа, ама я да взема да повикам аз унуката да ни посвири, че да ни спори работа. Тя е Марба. Ела да ни посвириш малко. Ако се тъче бяло платно, такова кенарено, пак има, защото то на кенареното платно още в основата се слагат малко по-дебели, не толкова финни нишки, за да може да изпъкне, нали, ето го. Но когато това е лесно, защото тъчеш го едно и също е. Но когато вече се тъче, обикновено за такива постелки за леглата са правили по-интересни, нали, ромбоиди, квадратчета, някакви такива изпъкнали, но не всеки може да го. Това насниваването е важно, но много по-важно е, когато почнат да вкарват всяка жичка в нищелката и в бърдото. Там вече се следи точно, да няма да е прискочено, да е... И вече от там почват и плетки такива, тъканта е вече различна, дигано, не знам какво, на фигури някакви, които не всеки можеше да го прави. Аз си спомням, баба ми не знам дали го е правила, но мама, като седнеше, имаше си някаква хартия написано там и го четеше по това. Така, тъчаха нещо, което е необикновено така, равно платно. И на квадратчета, на едни ромбоиди. Това са били такива за постелки за леглата, за по-такива черги, за сбора, които са постилали за Коледа, за Великден, по-хубавите черги. Тогава са рогоските се махат. Постила са хубави. Сега има млади, които не са виждали стан и нямат представа. Млади хора, които не са живяли са и извън село, нали, а ние сме единствените вече мухикани останали, които помним тия неща. По-младите не са виждали, не са го. Родените след 50-та година вече не го знаят това нещо. Няма откъде да го знаят. Моята е върла душманка, проклети да са и там плети, че гледа да наразделя. Проклети да са и трети, че гледа да наразделя. Хубаво правейте, да е наред. Там преждата. Да се нарежда добре. Добре. Не може се тъче после. Ще се чудите как да го изтъчете. Нареждайте. Че връзки женима. Добре. Добре. Дай ми. Добре, ще стане. Ще стане, да. Ще стане работата. Я да видим, че са тъчели сега. Айде, бягай тамо. Ще са тъчели. Върлейма пръчката, върлейма. Добре, Сана. Марей, булки, добре, че дойдохте, Мари, комшийки, да ми помогнете, да го насловем и той нещо, че да сядам да го така. Сватба ме чака, Марей. Почвай, няма време.